Здравейте, приятели! Добре дошли в Bad Kotze урок номер 3. В днескашното видео ще ви покажа как да смениме меката връзка на душане, меката връзка на бойлера. Показваме. Ако ви се е спукала меката връзка, нали, тя е за смяна, рано или късно неизбежно е, все някога трябва да се смени. Ще ви покажа също така меката връзка на казанчето и меката връзка на мивката. На мивката на банята, която процедура е абсолютно същата и за мивката на кухнята. Ето, за целта ще трябва да се отвори тук отдолу, да имаме достъп, да сме разчистили и съответно да е празно пространство, за да може да бърникаме от отдолу. Така, нека да започнем с смяната на меката връзка на душа, което считам аз, че е най-лесно за начинаещи. А най-трудно като класификация ще окачествя смяната на меката връзка на смесителя на банята. Добре, нека да започнем сега с най-лесното за мен, смяната на меката връзка на душа. Така, отваряме си куфарчето и ви показвам точно какво имате нужда. Имате нужда от нова мека връзка за душ, която е на цена 6 лева. Във всяка железария и в строителните магазини, големите вериги, няма да споменаваме брандове, се продават. Съветвам ви да не се набутвате, тъй като има от 6 до 30 лева достигат. Няма нужда да се набутвате с скъпи, тъй като така или иначе рано или късно се пукват тук и изтичат водата и трябва да се смени. Така, сега за да го отворим, ще вземем помощно средство, макетен нож. Този ми е по-на сърце. Така, разрязаме го внимателно, като гледате, скъпи приятели, да не спукате самата мека връзка или разрежете, ще трябва да закупувате нова от магазина. Така, оставяме го настране. Тук виждате, гумичката не трябва да излиза самата гума. Трябва тази гумичка винаги да е вътре, така че внимайте да не ви падне. И развивате, понякога може и на ръка да развиете меката връзка на душа, но ако изисква с тези клещи за ВИК дейности, леко разпабвате и след което може и на ръка. Ето виждате. Показваме. Захващате меката връзка и развивате гайка ли да го нарека това. Ето виждате ли? Така изхвърляте водата отвътре. Ето, даже падна и гумичката. Много е важно и тази гумичка винаги да бъде вътре. И сега ще ви покажа защо. Ако случайно го завинтите без тази гумичка, това е уплътнител, вижте какво се случва. Завинтваме го без нея, нали? На ръка. При самото стягане пак става на ръка, няма нужда да използвате клещите. Ето, пускаме сега, вземаме душа, опускаме нагоре, само ще помръдна инструментите да не се намокрят. И вижте сега какво се случва, скъпи приятели, ако не сложите черното плътнение. Тук покажи. Вижте как тече. Ето го. Затова много е важно да сложим самото плътнение. Ето, показвам ви. В случая моята мека връзка няма нужда от смяна, но аз ще я сменя така или иначе и за видеото. Така, навиваме го. Така. Ето, вижте сега как работи безупречно. А пак покажи отблизо. Виждате, няма капка вече, така че много важно уплътненията да са си на мястото. Спираме. Развинтваме. Развинтваме, ето спираме водата. Развинтваме и от самата слушалка. И тук има, обърнете внимание, и тук има черно уплътнение на самата слушалка, на същия принцип. Така, сега връщаме си куфара на мястото. Това ни е старата мека връзка, това ни е новата. Така, приятели,
Сега го завинтваме. За целта ще имаме нужда от отверката. Малко ще използваме отверката. Ето по този начин, за да го затегнем. Ето, виждате ли, понеже на ръка не ни се получи. Ето. Оп, готово. Така, перфектно изглежда. Сега тази част я завинтваме. А пак обръщам внимание, бялото плътнение тук, в случая на предишното беше черно, тук имаме бяло. Така, завинтваме го. Като може да използвате и клещите при самото затягане. Малко. Покажи само на камерата, без да зумираш, така си личи добре. Значи пристягаме го, докато не усетиме, че става вече трудно. В случай имаме нужда от клещи тук. Ето. Още малко. Готово. И винаги тестваме. Ако видим, че няма теч от никъде, значи всичко е перфектно. Ето, виждате. Не тече. Показваме го, нали? Не тече. И на самия душ също не тече. Значи работа ни е свършена перфектно. Закачаме си душа тук и имате вече перфектен душ, който няма теч. Така. Нека да видим и от към бойлера. Прибираме си макетния нож. Ако случайно, което е пак казвам неизбежно, се спука меката връзка на бойлера, много е важно да спреме централно водата. При самото развиване ще почне да шурти вода. Ето, показвам ви, за да видите. Захващаме тук, на ръка не става, вижте. Не става на ръка. Захващаме го с клещите за ВИК дейности и ви показвам, за да видите. Може да стане наводнение в къщата. Затова, виждате ли, гледайте, отдръпни се малко, за да не те намокра. Ето, колкото повече го развъртам, толкова повече ще тече водата и ще ни опръска. Така че няма да продължа да развивам, ще ни опръска и може даже и наводнение стане. За това спираме централно водата, за да развие меката връзка. Или в случая имаме тук кранче, натискаме кранчето и водата ни е спряла. Така, за да се източи водата от тук да ни напръска, показвам. В случая сме спрели топлата вода. Цъкаме на топлото да се изтече. Ето, изтича се. Щом се изтече, си развиваме спокойно меката връзка, без да има опасност от наводнение. Ето, виждате, отново има черно уплътнение. Внимаваме винаги уплътненията да са си на място. От тук по абсолютно същия начин развиваме и оттам има черно уплътнение, така че обръщате внимание то да не се загуби. Ако новата ви мека връзка няма черни уплътнения, може да ползвате черното уплътнение от старите ви меки връзки. Готово. Значи сега в случая, представете си, че това ми е новата мека връзка. Завинтвам от тази част. Така, на ръка, повече не мога. Малко пристягам с клещите. Това е напълно достатъчно. Не е нужно да пристягате много, то самото уплътнение да се притисне с тази част и това е достатъчно, за да не потече. Така, и от тук пристягаме, завиваме с клещите, два пъти, напълно достатъчно, и пускаме водата. Готово, виждате ли? В момента водата навлиза в бойлера, топлата вода, нямаме теч, така че всичко е перфектно. Така, все пак, ако имате нужда от помощ и имате нещо неясно, пишете в коментарите, винаги ги чета на време, така че ще ви отговоря на вашия проблем адекватно, за да може да свършите работа. След като сменихме меката връзка на душа и на бойлера, е ред за смяната на меката връзка на смесителя на банята. Така, за целта ще ни трябват клещи. Аз съм взел този тип клещи
и този, според зависи къде е гайката. Сега ще разберете за коя гайка говоря. Така, това не е смесителят. Отваряме от отдолу шкафчето, за да имаме достъп до меките връзки на самия смесител. Поставяме си клещите тук. И забележете, разчиствате тук. Ако има вектори, ги махате или някакви санитарни принадлежности и вкарвате си ръката от отдолу. Аз сега ще взема камерата, за да се пробвам да ви покажа къде точно се намира. Така, нека да видим. Така, насочваме фенера и ви показвам къде точно се намира гайката, за която ви говоря. Гайката представлява точно ето това. Ето виждате гайката. И за да може да сменим меката връзка, трябва ето тази гайка да се развие с помощта на клещите и после с двата пръста ще действате. Оставям за целта фенера тук да осветява. Взимаме клещите дългите. Захващаме. Гайката трябва да се развинти. Секунда. Така. Трябва да се напипа. Готово. Ето, виждате. Махнахме ето тази част. Показвам ви. И покажи тук отгоре сега. Без тази част няма как да се махне смесителя и съответно да се махне меката връзка. След като махнахме тази част, да демонтираме от отдолу меката връзка. Ето виждате. Захващаме с клещите. Важно е да се покаже на камерата. Вижда се, не? Вижда ли се? Първо разхваваме малко с клещите за ВИК дейности, след това на ръка. Ето вижте, потича малко вода, което е неизбежно, но не е проблем. И черното плътнение, за което говорихме, си е вътре. Така. Това ни е спуканата мека връзка, нали така? След като го развихме от отдолу, идваме тук отгоре. Скъпи приятели, тук казваме, сега след като развихме отдолу меката връзка и я издърпаме от тук, виждате, черната гумичка е на място и захващаме с клещите, ето тук, разхлабваме леко, така, разхлабваме лекичко. Много е важно да не натискате с клещите на самата мека връзка, нали? Говорим за новата, тъй като това хипотетично е спуканата, тъй като тази е спуканата. Внимаваме да не захващаме тук. При развиването захващаме на металната част, която е и твърда. Нарочно е така обозначена, за да развием. И сега развиваме ръчно. Виждате, захващаме от тук, въртим и се развива и от смесителя. Готово. Показваме. Това е меката връзка на смесителя, която ви е спукана. Аз ви препоръчвам, преди да отидете в магазина, да закупите нова, махнете вашата проблемна мека връзка, която е за смяна, за да може, когато влезете в магазина за строителни дейности, да покажете дължината на меката връзка, която ви е необходима, тъй като има най-различни дължини. Има и 1 метър, и 60 см, и 30 см, да не вземете някоя по-къса и да не може да свършите работа. Така че, да предположим, че това не е новата мека връзка. Обръщате винаги внимание тук гумичката, уплътнението да си на място. Тук трябва да има едно уплътнение, както виждате, за да може да уплътни и в самия смесител, иначе ще протече от смесителя. Така, показвам ви и самата гайка, която служи за монтаж на смесителя за самата мивка, къде се поставя. Обърни внимание тук, докато, нека да покажем на скъпите ни зрители. Показваме, ето вижда ли се дупката, ето в тази дупка тук, тази дупка, тук е за меката връзка,
Това е за меката връзка, това е за другата мека връзка, това е за гайката. Може още от сега да си навиеме. Ето виждате, навиваме си още от сега дългата. Дългия винт с резбата. И след като го навихме, отдолу под мивката ще поставиме тази част. Виждате ли? Поставяме тази част и гайката. Това си представете, че е под мивката, не е тук отгоре. Вижте, така не може да влезе. Отдолу е и стягаме с самата гайка и то пристяга и захваща здраво. Самата гайка пристяга и захваща тази част за самата мивка и съответно смесителя да може да не мърда. Така. След като го показахме това, слагаме настрани тези компоненти и самия винт здраво и си вкарваме меката връзка в смесителя. Вкарваме я и завинтваме. Малко зум аутни сега, за да покажеш. За да покажеш движението на ръката ми. Зум аутни, така. Ето тук захване. Така, когато затягаме меката връзка, правим следното. След като сме я поставили вътре в резбата, затягаме на ръка, докато не сме сигурни, че не се завива повече. Ето виждате. В момента не се завива повече, така че сме завили на максимум. И това се изисква от нас. Сега си вкарваме меката връзка отдолу. Поставяме си винта тук да минава. Ето покажи как се клати целият смесител. Този смесител се клати, тъй като не сме поставили отдолу тези компоненти. Това, което се изисква сега, да захванем смесителя от отгоре с едната ръка или някой да ни помогне и да го захване, а с другата ръка да поставим тази част и да мине самия винт с резбата от тази дупчица. И това и правим. Това няма как да го покажа на камерата, но мисля, че разбрахте каква е идеята. Аз ще го направя сега. Така. Малко е пипкава работа. Ето, вижте, влезе. Така. Добре, след като влезе, сега е ред на винчето. Нека да покажа за камерата. Ето, вижте. Ето. Влезе частта, виждате, мърдам го. Там се намира, а на самия винт трябва да сложим гайката. Така, сега слагаме винчето на самата гайка, за да захване. Нека да видим отгоре как се клати. Виждаме как се клати, ето го. Заливайки гайката, ето чувате даже звука, на ръка я завивам, ще се фиксира и няма да се клати. Тъй като ми е малко неудобно, ще сменя ръката. Добре, виждате. Сега малко трябва да затегна с клещите. Къде са ми дългите клещи? От отгоре ги поставих. Взимаме дългите клещи и стягаме още малко. Така. Добре. Ето, показвам и самия резултат. Виждате как в момента не се мести. Черното плътнение да е на мястото си и го поставяме с ръка. С ръка. Ето тук. Добре, затягаме го и с клещите го стягаме малко. Нека да покажем тук на драгите ни зрители как захващаме с клещите. Покажи, точно така, ето виж. Вижте, скъпи приятели, затягаме го. Ето, виждате, нали? Аз сега го държа с една ръка и се стремя да ви покажа, да видите
И заради това така по-бавничко го правим. Това присвяткане идва от фенерчето долу, което му свършват батериите. Това без начин. Добре, готови сме. Затегнахме го правилно. Сега пускаме водата от централно, откъдето сме спрели, или локално. Пускаме водата. Обръщаме внимание отдолу дали капе. В нашия случай не капе. Ако капе, трябва да достегнем или не сме сложили уплътнението. Така че винаги проверяваме отдолу дали капе, да не стане наводнение, когато излезем от дома. Имаме после негативни ефекти върху ламинати или паркети, тъй като и това ми се е случвало. Ето, показваме, за да сте сигурни, че не капе, винаги действайте с пръст. Ако пръста ви е сух, ето вижте, ако пръста ви е сух, значи няма теч. Ако пръста е мокър, значи има теч. Показваме от тук отгоре. Ето, скъпи приятели, малко така се случва, защото е на фул въздух, фул тръбата. Ето, но се оправя. Перфектно свършена работа. Така, добре, драги приятели, това беше днескашното ни видео. Пишете коментари под видеото, ако имате някакви въпроси, ще се радвам да ги прочета и да ви отговоря. Харесайте видеото и се абонирайте за канала ни, тъй като така ни мотивирате да правим още полезни видеа с полезно съдържание, което може да ви спести пари и усилия. Благодаря ви, скъпи приятели, до нови срещи. Довиждане.